Така, здравейте, драги зрители, аз съм Митко от Gaming Team, а в момента сме в нашия YouTube канал Gaming Team и аз си разглеждам клиповете и какво да видя. Grand Theft Auto San Andreas, или по-точно как се инсталира и как се инсталира Grand Theft Auto Vice City са с най-много гледания от всички клипове. И реших, че ще ви бъде много по-интересно да видите не такива стари игри, а нещо като това. Така, значи, сега. Пишем просто в замунда Grand Theft Auto или GTA V или там 5, което е с римска цифра. И теглим първия файл, който е Grand Theft Auto или GTA 5 Reloaded. Голяма е точно 59,3 гигабайта. Така. Самият файл вече съм го изтеглил, тъй като това са 50 гигабайта и се теглят доста дълго време, но за жалост не мога да ви кажа колко точно и с каква скорост, тъй като го пуснах вечерта и на сутринта ми се беше изтеглил. Та какво има вътре? Вътре има ето този диск. Естествено, ще ни трябва Diamond Tools отново, за да заредим диска. Нали, пускаме, съответно, в смисъл, монтираме образа и чакаме. Така, след като на мен ми гръмнаха ушите от... Да. Добре се тая. Така. И ето какво ни се отвори. Имаме папка с крак и сетъп. Колко лесно. Просто натискаме на сетъп. Не съм сигурен дали това го виждате, но му даваме Yes, Support, така. If you like the game, купете си я, се тая. Така, музика, авторски права, заглушаваме. Отиваме в папката, в която искаме да инсталираме и даваме на Next. Следващото поле, нали, ни пита дали искаме да направи иконка на нашия десктоп и в нашото старт меню тук. Така че ние, нали, слагаме тикчета, които са си сложили по подразбиране, но ако не са, си слагате. Даваме Next. След това ни казват да натиснем Install, за да продължим. И тук имаме накратко къде ще отиде и че искаме да направи десктоп икон и да креатне иконка в старт менюто. Даваме на Install и да, не е толкова бързо, колкото започне, защото ще се зареди няколко пъти. Не съм сигурен точно колко. В момента е 3:52. И да, аз ще паузирам клипа, докато зареди. И съответно ще видите колко е часа. Така ще разберете за колко време се е инсталирала. И така, след някъде малко повече от 40 минути, в смисъл някъде към час, инсталацията свърши и можем да си пуснем играта. Просто натискаме на Finish. Всъщност това майче нямаше да я пусне, ама както и да е. Да. Да, и аз какво се опитам да го пускам. Затваря се. Трябва да отворим. Добре, всъщност. Така. Инсталираме Rockstar Game Social Club Setup. Но всъщност
на нас ще ни бъде много важно да си сложим крака след като се инсталира. Това всъщност къде се инсталира? В C-то. Добре, значи не би трябвало да има проблеми. Сега Grand Theft Auto 5. Ето го. Копираме тези файлове. Слагаме ги тук. Като ги реплейсваме. И сега би трябвало вече Steam да не бъгва и Social Club. Така че да, вече би трябвало играта да е готова, така че нека проверим. Sports of and buy this game. Добре. Казват ни, че ако играта ни е харесва да си я купим, ама откъде толкова пари е въпроса. Така. Да. Играта се стартира. Така. В момента зарежда. И силно се надявам да виждате това. Така. Loading Story Mode. Сега принципно не зарежда много бързо, но този път зареди. Така. Продължаваме. Нали, иска да направите някои основни опции още в началото. Само че въпреки че не знам как се вижда, трябва... Така, намалих звука. Добре. И да. Сега трябва само да изчакаме. Тук може да видим снимки или кадри от играта. Като герои. В ляво излизат някакви обяснения. И да. Чакаме само да зареди. Като цяло това... Не. Като цяло е това. Би трябвало да виждате, че играта върви. Но аз все пак... Да. Някъде си в Ню Йорк 9 години по-рано. Всички крещат. Ще правим обир. Така, вадим си телефона. Добре. Звъним на бомбата. И тя прави бум.
Ей, взимаме 1 милион. Сто седемдесет и осем. Така. Задържаме Laughout, след това местим мишката и сменяме героя и пад. Можем да... Не можем. Shift за да спринтираме. Така, трябва да се скрием с Q. Слагаме таймера. Гърмим вратата. И бягаме. Майко. Добре, 5 звезди. Майната ви, бе. Ко правя, добре. Майко. Добре, значи... Оле. Добре, смятам, че това е достатъчно за как се инсталира. Виждате, играта работи. И да, това беше от този епизод. Благодаря, че гледахте. Харесвайте, коментирайте, абонирайте се и чао!